Конституцията го позволява. Да го вземат мандата, да направят каквото искат, ние ще ги подкрепиме. Считам, че са по-добри от другите партии. Там нататък вече, моля ви, престанете с това, дали Бойко да е премиер или да не. Аз съм бил премиер. Бил съм кмет, бил съм главен секретар. Въпросът е, че днешната ситуация изисква това. Ако искате. Втори ми въпрос, ако позволите, все пак на трети поредни избори подкрепата за вас намалява. По самокритичен тон, как ще обясните всичко това? Колкото и да е грандиозна, голяма, невероятна и т.н. Как намалява? От 100 и няколко се върху се 80, няколко на следващите това. Това е си на избирателната активност. Как броя на избирателите гледат? Това е достатъчно си. Пожелаем на другите партии да имат над милион избиратели, тогава ще имаме истински стабилно мнозинство или истински стабилен представен парламент. Господин Борисов спомена сталинския модел. Да ви попитам за немския модел, понеже го споменахте. Готов ли сте с която идея от другите партии да подпишете коалиционно споразумение? Преди време казахте, че няма да подписвате. Преди време никой не очакваше този резултат на изборите. Преди време не очаквахме, че можем да победиме двойно, повече от два пъти БСП. И знаете, аз много внимателно слушам и чета прогнозите на господин Кольо Колев. Той през цялото ни време ни държеше наравно. И аз съвсем подумане на това. Правих разчетите си как да действаме след това. Но те бяха пак изненадени. Ако се прави правителство, то трябва да бъде задължително с коалиционно правителство и с споделена отговорност с министри в управлението. С ясно разписани. Просто какво ще се прави. Иначе безмислено, по-добре нови избори. По-лошото от правителство да се направи на всяка цена, да няма правителство, е правителство на всяка цена. То ще се разпадне след един месец. А ако съставите правителство, Цветан Цветанов ще бъде ли министър на вътрешните работи? Защото това е един прецедент, нали знаете? Административните регулаторите трябва да бъдат, но те трябва да получат истинска независимост. Защото когато говорим за КЗК или за всеки един друг орган, който говори за финансовото и икономическо състояние и рамката, в която се развива държавата, то те наистина трябва да се освободени от партийна... Сега фактически ние говорим за това, как ни партиите да се откажат от своя черти интерес. Така, това трябва да стане. Ами добре, не говорим ли глупости в такъв случай? За тях, от тях на гледна точка, от гледна точка на партия. От тях на гледна точка.